Здравейте! Хора, ние сме Лудите протоци. И днес Ще снимаме Clash Royale. ще снимаме на... Кеш Роял. Witch Challenge. Така, само да ме заредиш, защото не знам. Това драфт ли е, бе? Не. Чакай. Да си видя якия дек. Този дек. Ето го моя. Не, ето дек ще използвам. Не е много скъп. Моя... Пускаме на 3. 1, 2, старт! Но да бъдеш ти бърза шамата. Какво? Драфт ли? Да! Еми, добре, че... Казва ми кое да избирам. Отде да знам, ти си избираш. Кое да избирам? Не ми излаги нета, така че сигурно бата той си избрал картите. Хора, пишете в коментарите дали това дек, дето сега го направи. Айде бе, 10 секунди, 9. Дек. Хора, пишете в коментарите. Брат! Това малко така не го виждате. Здравейте, това е яко! Така. Ох, той почва с бомб тауъра. Няма да атакувам докато не му изтече. Ох, не бе. Почакам. Зацепи ми! От Китая бърби тая. Барбитка ли? Тая. Бандитка ли? Да, ще да кажем бърбитка. Чухте бе. Айде дай бандит! Айде вземи си! Откъде ти е, бе? От чаленджа? Да, той нали е дръв. Ама аз помислих, че на мене само ми е дръв, ще мислех, че ми лаги нещо. Той ми ги пита. Клаун спел! Бата, той на мене ми го гипиха. Какво си мислиш? На мен ми залаги нета. Честита нова година, да сте живи и здрави на 150. На мен ми зацепи нета, как да не загина. Бат, майко ви Дарт Гоблин, какво натъпи? Бате, аз като ти споделям нет. Нета цепи. Все пак нашия нет, бате, вече стана някакъв букук. Не мога да Сега стига обиждане, ще ни баннат хората. За псовни в YouTube. Носи. Страшно е. Съжалявам хора за това. Толкова нацвъка е. Дарт гоблини. Аз ще пусна да цепи. Айде бе, ти имаш Дарт гоблин? Да. Това нацепино. Да стане където... Как и двамата имаме Уич? Кой? И двамата имаме Уич? Така сигурно и той си е взел. Уич, ти си взел Уич. Не, той ми го даде. Не знам. Някакъв глич. Аз Уичове не използвам. Не знам, бе. Както и да е, аз ще мисля да... Айде. Нета лаги. И на мене... Holy shit, fuck! Зари, отвържи се. Брат, аз с какво да играя, бе? Гледай, сега заради те ще имам загуба. Виж! Брат, заради те сега ще имам загуба. Да, аз ще имам, брат, виж. Да ти се навиди, брат. Отвържи се, така и двамата ще загубиме. Аз го... загубих. То мина 1 минута. Брате. Holy shit. Намери си недое. Чакай, аз ще ходя в хода. Да, тръгна ти, защото аз излезнах. What the fuck? Тръгна ти, защото аз излезнах. Заради те загубих, бе. Не! Фак! Хора, много сме скакали днеска. Не, заради тебе. Пусти си Wi-Fi-а. Нямам Wi-Fi. Така и на двамата ни зацепва. Хора, аз ще дойда след малко. Нека той да стане. What the fuck? Сега имам една загуба, защото съм... Да, бате, ама аз ти споделям на тебе, не аз. Не ти на мене. Така. Сега нета се оправил. Да видим
Поне да си пишеме, що можеме. Така. Стига, момче! Окей, бате, са, просто не влизай в Clash Royale! Не. Аз ще съм с моя, бе. Не, ще съм с твоя. Човек, просто излез от Clash Royale. Става ли? Аз вече не съм. Ще снимаш след мене. Ще снимаме във вас, искаш? А? Ще дадем това 10, че е малко. Аз имам 6. Няма да е, тоест... хора, така че този клип ще го кача, после ще играем след гордо 2 часа. Както виждате има 22 часа и 11 минути. Както виждате, тъпенейта! Аз няма да го качвам този клип. Аз ще го кача, за да се кефят. И довиждане, това беше всичко от мен. Очаквайте ни след 2 часа.